Ако имате нужда от енергийна защита, то тази гривна е точно за вас. Представям ви това уникално бижу, което съчетава силата на природните камъни с изяществото на среброто и блясъка на сваровски кристалите. Тази гривна носи прекрасното име Тияна, изработена от черен турмалин, цитрин, амазонит, тюркоаз и малахит. Черният турмалин е най-силният защитен камък на земята и го препоръчвам за хора, които работят в доста токсична работна среда. Амазонитът пък носи хармония и баланс, като успокоява ума и духа и е идеален за вътрешния ни мир. От своя страна, цитрина и малахита са камъни на просперитета и на финансовото благополучие. Последният, но не по важност, е тюркоаза. Това е камък, който всички знаем, че е носител на мира, щастието и късмета. Всичко това, комбинирано с сваровски кристали и сребро, прави гривната перфектния аксесуар за всяка жена, която търси не само красотата, но и силата на природните елементи. Ако желаете да направите поръчка или някакво запитване, може да се свържете с мен тук през TikTok на лично съобщение, както и през месенджер на Facebook страницата ми, като лик за нея има качен в профила ми.